Летен вирус с детето ми на 1 година ни вкара в първо спешното, после в болницата, в която стояхме няколко дни. И това е историята на една малко невежа майка, но човек се учи с времето и с опита. Дъщеричката ни беше на годинка, когато ходихме на море и явно от морето или от храната или аз не знам от какво хвана някакъв летен вирус. Започна всичко с първо повърна веднъж, даже докато бяхме на плажа, веднага след като я изкарахме от водата. После втори път, трети път, започна се с разстройство, памперс са пълен, майките знаят за какво става въпрос и до вечерта вече беше с доста висока температура, 38-9 градуса, вече не помня, понеже това беше преди 8 години. 1-2 дни, борейки се с температурата, с повръщането и с разстройството, нещата не се подобриха и отиваме, понеже ние не бяхме в града, отидохме при личния лекар, който ни прати при детски педиатър, понеже тя е GP, прати ни при педиатър и педиатърката направо ми каза, понеже аз бях вътре в кабинета с детето, а мъжа ми и съпруга ми чакаше отвън, каза нека съпруга ви да влезе, беше изключително страшно неприятно тогава. И когато съпруга ми влезе, каза, аз ви подготвям документите за болницата, понеже вие трябва да влезете. Детето е силно дехидратирано, а детето беше буквално като парцал. Едногодишно детенце, знаете, те са мънички, аз така я държах. Тя се беше отпуснала на мен на рамото ми. На мен цялата ми дясна част беше вече обездвижена да я нося няколко дни, понеже искаше да стои само в мен, понеже се чувстваше много зле. А знаете, децата, когато са болни отпаднали, как са вкопчени в майка си. Детето е дехидратирано, виждате, то няма никакъв тонус, те ръчичките, кръченцата бяха изцяло отпуснати, но аз не знаех, това ми е първо дете, аз не знам какво е, до какво може да доведе. Абсолютно невежество, пак казвам. И в крайна сметка за това са пък и докторите, да отидеш при тях и те да ти кажат как да действаш от тук насетне. И така приеха ни в болница, не можеха да изложат система, защото заради дехидратацията вените бяха много стеснени. Аз не знам как са и вените по принцип, защото слава Богу повече не ни се е налагало да влизаме в болница и да излагат банка. Така че тогава беше изключително мъчително да сложат на детето банката, да започнат вливанията. В интерес на истината, още на първия ден, това се случи сутринта, още вечерта тя започна да жива, да се чувства малко по-добре и след 3 дни ни изписаха. За какво обаче правя това видео? Защото както аз съм била с първо дете и съм минала през много неща, може би трудния начин, защото не съм знаела, не съм имала информацията и опита, защото опита е много важен тук. Така това може да бъде от полза за някой друг. Какъв извод аз си изведох оттам насетне и каква промяна внесох в летата, защото най-големият ми страх, може би с детето е да не хване летен вирус, понеже сме си патили, сме влизали в болница заради това. Оттам нататък тръгнах да чета, да слушам и така нататък за летните вируси и разбрах, че начинът, по който ние можем да се предпазим от летни вируси е с приема на пробиотици. И след няколко години, даже бях на една лекция на докторка във Варна, имаше един много хубав семинар и тя каза, изградете си навика постоянно да приемате пробиотиците, за да запазите вашата черевна флора. Но всъщност преди тази лекция и тази докторка, аз бях започнала лятото наистина, както аз, цялото семейство тук и на детето най-вече да давам пробиотици, защото знаете, децата първо ходейки на море или на басейн се нагълтват с супер много вода. В тази вода има химикали, има боклуци, има урина дори, няма какво да се лъжим. Отделно лятото се пипат повече, понеже се потят повече, ядат с по-мръсни ръце. Хигиената не е на такова ниво, каквото е през останалото време от годината. И по този начин влизат вирусите, които създават такива ротавирусни инфекции, които нас не доведоха до болницата. Приемайки пробиотик, дори детето да погълни количество бактерии, което се случва и ние възрастните поглъщаме включително, имайки достатъчно полезни бактерии от пробиотика, който ние сме внесли в тялото, нашите полезни бактерии се сбиват с вредните бактерии и не получаваме някакъв дискомфорт. И тук ще ви кажа каква е разликата.
Преди 2 години, мисля, отново отиваме на плаж и докато сме на плажа, детето каза: мамо, ходи ми се много бързо до тоалетната, което веднага на мен ми светва лампата по голяма нужда. На мен ми светва лампата, че тук започва нещо с разстройство. Отидохме до близката тоалетна, да, така се оказа, детето беше разстроено, прибрахме се веднага по най-бързия начин и последваха няколко серии от ходени по голяма нужда и, знаете, с разстройство. При което аз веднага започнах, увеличих дозата на пробиотика, който давам. До вечерта нито разстройство, нито повръщане, нито температура, просто ние го стопирахме. Но аз съм имала вече положената основа, като съм давала. И в момента, в който е влязал вируса в тялото и той не е могъл да я събори веднага, да дигне температура и така нататък, и аз като засилвам приема на повече пробиотик и вуала, всичко се оправя. Искам да ви кажа това. Това, че някога ви се случвали някакви, това към майките най-вече, някакви неприятни ситуации с децата, важното е да се научим и да се изведем изводите оттам. Ето, аз съм се уповала на лошия опит, който съм имала и вече знам как да постъпвам в такива моменти и как да вземам мерки. Това е профилактиката. Взела съм мерки предварително, да може, когато дори да се случи пак такава ситуация, аз да мога да изляза много по-бързо от нея и да не се стига до онова, до което се стигна, когато детето ми беше на 1 годинка. Надявам се видеото да е било полезно за вас. Ако го считате за полезно, може да го споделите, за да достигне до повече хора. А ако имате нужда от конкретни съвети за такава ситуация, може да се свържете с мен на лични съобщения. Чао и до скоро!